Три предложения за почетен гражданин бяха отправени до Временната комисия за номиниране с званието почетен гражданин на град Пазарджик и общината, в чийто състав влизат общински съветници и представители на медиите. Това бяха шахматиста Крум Георгиев, оперния певец Марио Николов и литературния критик Никола Иванов. Да представят Крум Георгиев и Никола Иванов, на заседанието бяха дошли съответно Николай Нинов и Панайот Ляков. 50 години от първите спечели медали от републиканско първенство в Пазарджишкия шах, когато той е част от тогавашния юношески състав. Но също така трябва да допълня, че той имаше най-голям принос за двете републикански титли на местния шахматен отбор в златния ни период между 2019 и 2021. Първото, което е голям принос, говоря за национален принос, и всъщност Никола Иванов трябва да се оценява като в момента един от двамата живи най-добри литературни критици, другия Светлозар Игов. Неговият принос се стои в това, че той за пръв път въведе формата литературна анкета. От предложенията за почетен гражданин, комисията реши с най-високото звание в община Пазарджик да бъдат удостоени Крум Георгиев и Никола Иванов. С почетен знак ще бъдат отличени тенора Марио Николов и председателя на читалище Виделина Димитър Кибритов. По време на самото заседание бе направено предложение за връчване и на почетна грамота. Има ли човек, който считам, че заслужава тази награда, почетна грамота? И той се казва Илия Михайлов. Учител по история в училище Георги Брегов. Блога му, който той води, има над 50 000 последователи. Написал е 7 книги, които книги, приходите, които идват, той ги влага в определени дарения, някакви каузи. Една от каузите, да кажем, е кабинета, който там има, да се доразвие и така нататък. Тоест, считам, че това е един добър човек, един добър учител, един добър гражданин на Пазарджик и което предложение да го достоим с грамота на община Пазарджик. Удостоените със званието почетен гражданин, почетния знак на Пазарджик и почетна грамота ще ги получат на тържествената сесия, посветена на празника на града.